Когато влезем в етнографския комплекс Стария Добрич, не бива да подминаваме и такачницата. Тук майсторката Магдалена Петрова тъче и бродира нашите уникални български шевици. Произходът на шевиците е тясно свързан с най-древните вярвания на народа ни. В носиите шевицата не е просто бродерия, тя е изкуство, което предава послания за бъдещите поколения. В нея са закодирани различни символи, които са били част от бита и културата на българина. За всеки етап от живота на човека се бродират различни мотиви. Те не са само украса, а в тях са преплетени положителните мисли на майсторката. Вярва се, че изпълняват и задача да предпазват от лоши очи и зли сили. Магията е в това, което е сътворило българката в периода на Възраждане до 30-40 години на миналия век. Всичко, което тя е сътворила, е направила с пожелание за добро. Просто може да се види тук в ателието. Много често влизат посетители, които имат желание да облекат носия, съответно си правят снимки или фотосесии на фона на Стария Добрич. Шевицата по принцип, нейното място е върху ризата, върху стокмана, т.е. най-долното облекло, което е най-близо до тялото. Вярвало се, че с тези символи и с това пожелание или наричане, което има в мотивите, човек се е препазвал. По тази причина има различни техники. Имам предвид, че в края на полите самата шевица е непрекъсната, както на гърлето, така и на ръкавите. Вярва се, че това, което е извезено в тази част вече в ризата, съответно се запазва като пожелание. Тоест не влизат зли сили. Кръстчето, кръстатия бот е познат като първия бот. И това е един от първите архаични символи. На времето са вярвали, че земята се разделя на четири. По тази причина съответно са направили първият символ. Много дълго преди да се християнизира, кръстчето се е ползвало за предпазване от болестта и поставено. След това вече е за Божия благословия. В момента почти, да кажем, 70% от шевиците се изработват с кръстат бот. Преобладаващо червен. Това е мачената кръв, т.е. новото начало и раждането, новия живот. А тези, които са златни и блестят? Това е символа на властта. Това е символа на властта, това е символа на слънцето, това е символа на победата. Това е ръчен труд. Интересно ли им е на посетителите да гледат като работите? Искат ли да го видят? Интересно е, разбира се. Атрактивно е, защото това не се среща в ежедневието. Тоест или трябва да го развиеш като хоби, или да имаш определен интерес към този занаят. Да, най-радостното е това, че децата имат нужда от това да пипнат игла и да рисуват с игла върху платно, така както се учим. Учтим са широко отворени в интерес на истината, просто от нас зависи да им дадем това, от което те имат нужда.